Здравейте, мили мои Харибота, и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще играем още една страшна игра, която се казва Find Yourself, или да я преведем Открий себе си. Така че ще откриваме себе си в някакво метро, където ще има паранормални неща. Ако искате още страшни видеа на страшни игри, оставете едно харесване на това видео, абонирайте се, станете Харибо, и също така в Sunday Habit има Харибо мърч за училище, има и бъндали, и всеки, който вземе бъндал със страница до края на септември, участва в раздаването на iPad 2020, така че ако искате раница или тетрадки или несесери или бутилки за училище, линкове ще има долу в писанието в коментарите, откъдето може да се вземете и да участвате в това раздаване до края на септември. Но нека да започваме с тази игричка Find Yourself. Айде нека да скаме New Game и да видим къде ще ни пусне. И това отново е Emika Games, нали, Presents. Това е същите хора, които са направили тая миналата игра, която играхме с руското училище, руския лагер или какво беше. Така че да, това би трябвало да е сравнително страшно. F, turn on. Добре, так му почнах. Какво за бога си, брат, буквално почнах играта. Дай ми малко да дишам. Wi-Fi, Wi-Fi. Чекай, какво Wi-Fi? Добре, не знам за какво ще ни трябва Wi-Fi. F, turn, да, това го разбрах. Wi-Fi, funny, Wi-Fi, някаква птичка, нещо си, бутилка, добре. Left, Shift, Run. Значи може да бягаме, което въобще не е хубаво за такива страшни игри. И Left, Control, Crouch. Добре, това мога да взема и да го разгледам. Някакво мече, не мога го обърна. И в тази... мисля, че имаш нещо е там. Не успях толкова бързо да реагирам и да забележа какво да е. Добре, минерална вода. Но в тази игра сме в това метро и имаме някакви много стари спомени, нали, такива сме панирани някакви от някакви странни спомени от нашето детство или някакви такива неща. Играта е много забъркана и това е кратката история. И, нали, това е съедно сме в нашите сънища, но де я знам, човек, ще видим. Left mouse to interact, добре. Знаеш какво, брат? Мисля въобще да не се... Добре. Мисля въобще да не се махам от тая хартийка, която гледаме тук и да си остана тук. Става ли? 5.30, meeting with a psychotherapist. Добре, среща с психотерапевта ни. Странно. Не знам, чувах някакво животно или никаква идея с нямам, което тук се чуваш с нея. Чакай. Там е някакъв дявол. Middle mouse и focus look, the main part of the gameplay. Ехо. О! Добре, ready. What? Чай, това... Здрасти, кой си ти? На теб ти изчупен леко врата. Добре, нека да вдигнем явно. Чай, как? Как да вдигна? Добре. Дисмис. Какво? Какво се случва, човек? Ехо, аз съм леко объркан. Не знам, твърде много неща е случка за нула време. Act 1 Monsters Among Us. Among Us? Чудовища между нас. Така че тук има някакво бебе, което не може да го видим. No one can calm a crying baby. Че, никой не може да успокои едно плачещо бебе. Със сигурност може майка му да го успокои. Или баща му. И аз не мога да правя, че... здрасти! Maybe it's not her child. Може би не е нейното дете. Добре, изчезна. Че, дай ми фенера, човек. Добре, мога ли да отключа? Не, не мога. По никакъв начин. Не, заключено е тук. Нарека ми другото бебе. Какво се чува с тебе? Буквално същото. Че, това звучи като някаква змия вече. Това го няма. What? Изчезна. Добре, тук може да ходя. Това само ще е джъмпскер симулатор или не мога разбера? Do not lean on doors. Да, няма да се подпираме на вратите. Добре, значи са там... Вау, не мога повървам колко неща се случват наведнъж. Добре, нещо се покатери. Какво за бога си ти? Нека си им кър... Какво се случва, човек? Объркан съм. Добре, I did not feel safe even in my room. Ние накратко в момента си имам някакви детски спомени имаме. И той каза, че ние дори не сме се усещали в безопасност в стаята ни. Добре, не мога да отключим. When it gets dark, mom acts weird. Когато стане тъмно, майка ни се държеше много странно. Добре, мога ли да светна? Не мога да светна. My mother punished me and locked me in a room after you left that she started treating me badly. Добре, значи майка ни не заключва в стаята и се държава много зле, след като баща ни не е напуснал. Че тя...
каква е тази коса, бе, жена? Ти като някаква медуза си. Добре, чай, нека им се. Ало? А! Добре, what's that hiding under the bed? Какво е това, което се крие под леглото? Ами със сигурност не е нещо добро, защото има, нали, лекота и кетчупче. Де да знам. Ехо? Изрежда се ногтите? Или не? Вей, не, пусни го пак. Аля майко, как... Добре, тук пише нещо, чакай, успокой се малко. He will be able to find a way out of it. He falls against the black darkness. Никаква идея какво искаш кажеш с този човек. So, все едно следва тъмната тъмнина. Което, какво? Добре, the second part, втората част. Тук не мога отново да отварям. Нека видим. Добре. What? Добре, тук се чува музичка. Аче! Не, не мога нещо да го правя това. Но там продължават се чуват някакви звуци, тук се чува музичка. Нека го пусна това. Някой ще каже ли нещо? Presto talk. Добре, presto... Ето, натиснал съм го за да говоря. Ало, пуснете ми някаква друга музика в момента, моля ви се. Добре, нека... О, разбира се, това ще е играта от един край до другия край, нали? А, ето го е! Здра... Сега ако се обърне и тази зад мене... Здрасти, какво правим? Ало, мамо! Ту. Мога човек. О, боже, сега всичко е спокойно, всичко е светло, на всяка е вау, това е доста осветено метро. Сега той прави нещо мое. Оп, угаса се. Добре, тъм казах, че осветено човек, ти започваш да угасаш, нали? И тя идва лека полека, телепортира се към нас. О, не приближава се, усещам как космите ми настръхват. А, дете. Това най-вероятно сме ние като дете. Добре, това не бяхме ние като дете. Is that me? I spent my entire childhood alone. Това аз ли съм? Цялото ми детство го прекарах сам. Той си пее и някакъв маняк мина зад нас. Нали, детското нас. Охо, разбира се, ето. Започваме с Будис. Това не е ето. Така, какво за бога си ти? Не мога, човек. Не мога, бля. Кога? Окей, не е смешно. Не е смешно! О, боже мой, манекени, нали? Чай, движете ли се, като не ви гледам? Don't be afraid of the dark. Не се страхуй от тъмното. Как? Как като ти ми покажеш някакви неща тук? So, как да не ме е страх от манекени? О, мага, мисля, че се движат. Не знам, добре, как е? Лека по лека се движим, това е. Как е? Мадам? Добре, няма го покажам това. Хе-хе-хе, много смешно. Като ти щупе са ръцете, като ти ги откъсна, а тъй, защо плача? Фокусира на нея, маняк. Зубре, не мога да зумам към нея явно. О, тая една глава, ето виждате ли, ако другите не ме послушате, е това ще с вас всичките. Главичката, клъц, и това е, даже няма да има клъц. Къде това, той е детски смях, човек, сон няма нищо от детското. А, need to find something to open it with. Добре, трябва да намерим нещо, с което тя вериги да ги срежем, да ги направим нещо, човек направо. Какво искате от мене? Защо стоите така? Просто ги бутните, са манекени, човек. Така, тук има нещо. Need to find the right key. Трябва да открием правилния ключ. А, ето вижте, тук се е добавил още един манекен. Какво правим? А, те са се обърнали. А, не, те са само един се е добавил още. Добре, къде има ключове обаче? А, тук са се махнали още глави. Да. Забелязал го. Сега... А, че? А, тук има ключ. Тейк, тук има... I can't make any more mistakes. Чай, какво? Не мога да направя повече грешки. Те държат ключове и трябва да избера правилните ли? Как да ги избера? Добре. Ядни тези. Ето всички са един същ модел. Как да разбера кои са... правилните, като... нямат никаква разлика, човек. So, трябва да някакъв специален ли? Някой, който свети. Който... Бе, там стане нещо, най-вероятно там трябва да е ключа. Тия пък нямат ключове. Нека видим. Това ли е правилният ключ? О, боже мой, нещо мина. Не успях го видя. Добре, ти държиш се щичка. Тъй, че това трябва да са правилните. Аре, дай ми ключовете просто. Yes, направихме правилния избор. Така, стойте и са преброите. Защото аз искам просто това да го отключа. Сега, дай ми... Добре, и ред такова ще... О, не. Трябва да бягам. Need to clear the path. Добре, ето. Движи се. Ето, махай го. Аре. А ти махай куката. Махай го. Махай го, оптик. Ехо. Добре. Какво трябва да направя? Добре, ето. Цъкам. Брат, цъкам. К-
Какво? Нямам друг бутон, който да цъкам, за да ги маха. Добре, ето готово. Сега, това го активирам тук. Давай, кълцай го. What? Кое е смешното, човек? So... А, тема някой. Ехо. Здравейте, мадам. Вие ли сте първата ми приятелка в живота ми в играта? So... Или това е майка? Съмнявам се, брат. Майка не може да е толкова млада. Окей, как да е. Добре, нека да отключим. А те да отворим вече. И да видим кое е толкова смешното. Сега сме на долния етаж. О, не, той няма завърши. Добре, така, прочете го това. I see monsters in my room. My mother didn't believe me and they locked me in the basement. Виждам чудовища в стаята ми. Майка ми не ми вярва и тя ме заключи у мъзата. Мъзата. О, боже мой, добре, тук му да спираме и да... А, майка ни се... Я досала, че изключихме светлините в тока. You are not awake. Добре, пуснаме от началото. Оф, добре, така. А нека това го цъкнем си, че. Така, сега, значи това не трябва да го цъкам все още. Защото ако го цъкнем, тя ще по-уде е миличката. Има врата, има някакви кенчета. So, тук не мога ходя. Моля се кача? Буфално чух, искаш да си играем. Окей, не знам какво означава това. Обаче някой нещо им прошепна и беше отвратител. Че! What? Че как... Виждам го само под определен ъгъл. Че! Да не трябва да гася? Не. Че как трябва да видя това? Another dimension. А! Сега мога да мина до това. И какво му правя с тебе? О! Добре, има още някакви други манекени. Сега ако погледам през стълбите, това го няма. Добре, нека да минем. И сега се върнахме в другия dimension. А, ето го кроубара, омага къде е бил. А, това тук се преместило. А, това тук също се преместило. Добре, сега как трябва да... Аха, значи... Това го знавате на друга игра. Когато не съм играл на видеото, ама все пак. Добре, какво пише тук? For as long as I can remember, my mother has always been acting strangely. Това вече сме го чели. So, отколкото се помним, нали, майка ни се държи много странно. Това, аха, това трябва да го махна... Оу. Искам ли да го махам обаче? Вау, добре, това е някакъв уникален съндък. Това сигурно трябва да има поне няколко диаманта и няколко недарайт и някакви диаманти и кирки енчантът. Така. Здравейте. Здравейте, дами. Аз просто идвам. What's in it? Какво има в него? Ами не знам, брат, отвори го. А, нещо пише. I have to think about my behavior, but me only scarier here. Какво? Трябва да помисля как се държа, обаче като съм тук ми е по-страшно нещо. Такова си опитал да каже. О, здравейте. Има скелет, има и топка. Не мога да я взема обаче. Майко ми, добре, не тя ще ме така. О, магаве, здравей! Да пробвам отново. Неп. Добре, пак ще ме уплашиш. Не мога пра... Оп. О, боже мой. Аз съм затворен тук. Добре, какво пише? A woman in a blue dress whispered to him, be strong my white knight for... There is a struggle ahead of you for the green meadows. Какви за бога неща говорите, човек? Не мога разбера нищо. The third part, третата част. Каква третата част има една? Аз не знам къде се намирам се още. Ехо? А! Need to find a way to get back. Трябва да намеря начин по който да се върна. Еми, ти беше лесно. А това е мечето от началото, нали? Ако не се лъжа. Може би? Не знам. Акт 3, Big Fun. Голямото забавление. От това ще бъде някакви клони. Съжалявам за всички, които мразят клони, манекени и всякакви други неща. Значи ето към пожарогостел. Неп, не мога го взема. Добре, а! Ехо, Фенера, молеца, път! Фенера, човек, молеца, фенерчето! Свети му в очите, кажи му, не мога. А, ето, светнах най-накрая. Чай, какво има някакъв дето бика? Нито look around. Трябва да се огледаме.
Огледах се. И какво? I used to go to this park with my dad, but after that incident I never went back there. Че някакъв инцидент е имало и след това не сме се връщали повече в този парк, защото сме ходили тук с баща ми. Тотално обратно го преведох, ама как да е гледалата. Locked, need to find something to open it with. Его пак това е съндък. Ето има вестник. Омага, имаме некени в самото такова, нали, езерце. Добре, нека пораме какво станем с кола. Господине? Ало? Идва към мен ли? Не може ли се качи тук? Да, наистина мога го джуквам. Ето спринтерам. Бързи, яростни дами и господа, не знам... Ти имаш нож в главата, защо? Бре, най-че сме по-бързи от клона. Дори като бягам назад, човек. Не знам какво се случва. Добре, тук не мога отим никъде. А, бъде, само мога отим горе, обаче най-вероятно не можем си още. Има какво трябва? А, някакви люки. А, вече спряваме клони, перфектно. Но нека се да видим и тук какво се крие. А тук пак може да се катера, наистина ли? Who left the bolt cutter on the swing need to run the attraction to get them out of there? Това трябва да го пуснем, за да вземем bolt cutter-а, което ето там. Нека имам този нож, моля го взема? Да. Добре. Значи взехме ножчето. I began to have nightmares and then I run to control switch, but I tried to forget about those days. Че, какво живеем сме в клетка за 6 дни? Нека отивам тук и да видим дали мога да... Ай, чай. Поискам видео и това. Аре. Добре. Аз с ножа го активирах. Спрях виенското колело. Не се бъзикам, изключително много съм бъркан с тази игра и... Не знам какво трябва да направя точно. What? Къде трябва да спрямо това е? А, е тука. О, добре. О, боже мой, добре сега. Господине... Елате сега, бързо. Не, това е отвратително. Разстоянието е твърде голямо, за да може да ме засече. Айде, ела насам. Ате, стой си там. Те, това тук го отваряме. Аре, отвори го, човек. Бум. Това го пуснах, сега ще се изчакам. И той там ще се заседне отново, сигурно. Или не, окей. Трябва да взема болт катъра само, това е. Молете се. Аре, дай, благодаря ти. Добре, и с болт катъра, какво правим? Какво правим с болт катъра? А, че да не трябва на самия, такова, на самия съндък да ги махна тия катинари по този начин. А, да. Добре, махни единия, другия. Отвори го и филма тук. Добре, леко се задавих. Добре, взехме... Окали. Добре, акт 4, Dark Secret. Тъмна тайна. Тъмната тайна. Ехо? Мамо? Каква ти е тъмната тайна, моля те, кажи ми. Ще ме много... А, бе го пак това. Съндъч. Добре. Мисля, че не трябва да влизаме при нея. I mustn't distract... Да, буквално бях на сантиметри от това. Не трябва да разсейвам майка. Добре, сега. Това добре, че не мога да спрямам, защото тя го цъкна. Каква за бога е тая маска, човек? Е, това е много яко. И аз при така нашите ме измерваха. Всяка година колко съм пораснал. И накрая мета 84 и до там. Нека отим на долния етаж. Need to make a trap for the monster here. We need to find a bell and a rope. Добре, трябва ни така звънче и въже. А, ето го това е. What? I hate clowns. Мрази клони. Добре. А тези ги прибирам. Ето го въжето, чай. Да, ето го въжето. Оу, не. Мисля, че видях звънче в стаята на майка ми. Ами, аз не съм го видял. Какъв е този звук да се чува, човек? Оу. Добре. Сканираме отдалече къде има звънче. Няма да я прекъсваме там, какво си прави тя? Единствено търсим едно звънче, тя нещо си прави там, си говори някакви неща. А ето, омага, ето го звънчето. Разбира се, е в ъгъла на стаята и трябва да минем през... нея. А, майко, здравей! Со, буквално, здравей, майко. Аз трябва да направя един трап за някакво чудовище. Молеца ни... Добре, чай видим кой правя тук. Whose body is this? Mysterious corpse. На кого? Е, това е тяло. Ами, не знам.
И мисля така да се остане. Кремо, добре, the trap is ready. I need to get, go back to my room and go to bed. Добре, трябва да легнем. Трябва да легнем. Къде ми е леглото? Ето, лягай. Добре. Капана е сложен. Трябва да легнем след 3 часа. Но сме спали около 3 часа. Съм не знам как ще спиш в тая къща с такива неща. Само това ли ще чувам? Как някой скърца? О! Добре, капана се активира. О, не чук. Добре, стига. Мамо? О, не. О, не! И тук има демон! Какво? Къде съм? Ехо? А! Ох, майко, че тези ги бях забрал. Добре, я да видим. I hit the body here, I need to board up the passage to this room. Чакай! Скрили сме тялото... Чакай, ние сме лошите! Чакай, какво? Защото тялото, което открихме там е на... Майка ни. А ние... Come on quickly, find a way out. Find a way out? Ето го. Добре. Не знам, тока ли трябва? Не, тока не мога спра. Find a way out. Сега обаче... Act 5, Madness Ends. Че, искам първо да позирам. Тая игра е много странна. Не разбирам почти нищо. Някои неща ги разбирам, а... Вау. Добре, нека continue. Част 5-та, какво беше Madness Ends, нали? Лудницата да е казано... Свършва. Майко. Don't look behind you. Run. Как да бягам, като тук буквално нищо не мога правя? Дейте си ровния скейп. Единствен начин по кой да се махнем. Добре. Какво? I avoided the underground subway so that I would no longer face my fears until this day I managed to cope with them. Ко? А тук има друга писма, омагаест. Следи от една минута да се чуя какво трябва. Something unknown scared me, I was afraid of non-existent monsters and it was just my imagination. I didn't want to believe that my mother was the real monster. Окей, накратко... Тинтери-минтери... Всякакви неща, брат. Нема интересуват. Ето кокона. Било ни е страх от някакви чудовища, които не са били истински и не сме искали да повярваме, че... Майка ни е истинското чудовище и някакви такива неща, че... The boy who disappeared 6 days ago was found by local residents. It was discovered in abandoned hut also at the city. After I was subjected by manic in a clown costume, my consciousness separated from reality and I began to plunge into the astro. О! Добре, това не знаех, че трябва да цъкам. Ето още един вестник. А не, че иска снимка, ма. Tonight two patients escaped from a psychiatric hospital, a man and a woman. They present themselves as a married couple, enter into trusting can harm others. Be careful not to come into contact with them. If you suspect anything, call the local police. Добре. Това ли са Steven and Nancy? Това ли са майка ни и баща ни? Не знам. Ох, майко. А ето го е. The people depicted in the photos were my real parents. I couldn't put them together then because I was too young to understand it. But нещо си там не успях го прочита. Не знам, човек много объркано всичко, не мога да такова, така де. The red sun lights up the path of the... Не ме интересува, просто ми дай край на играта, моля се. Това наистина. Бум. Че, добре, трябва да го прочитам. Значи, някакво там много неща. Така, значи трябва да е и това. А не, това трябва да е. След това е White Knight. White Knight, значи е и това. Добре. След това е и там. Което е това. Добре. След това е и там, което не знам какво трябва да е, чек. Какви са те символи? Какво да ги направя, чек? Как да ги видя? То няма такъв символ. А, ето го. Добре. След това е той и след той някакъв тръгълник. Предполагам, че ти трябва си. И някакъв тръгълник. Е това. И след това остава там някакви твърде много шантави неща. Пак като първото, добре. Много шантави неща. Добре. Като първото и това.
А ето ни нас. О, какви сме. Сладури. Добре, не сме сладки, защото спинкаме в метрото на така светлина в тъмното, като има някакви манекени. Но, здравей, аз съм твоето бъдеще, бъдещо аз или тя, аз знам, човек, никаква идея с нямам. Какво правим с тебе сега? The Awakening. Това дори не ме е стресно. Peter, are you ready to talk about the childhood? About your childhood today? From an early age, my life was a nightmare. After my mother disappeared, I lived in an orphanage. I didn't tell anyone what really happened. Do you still have nightmares? Имаш ли си още кошмари? И накратко, на никой не сме казали до сега какво се е случило в детството. At the shelter, my nightmare stopped. I couldn't stop thinking that I had killed my mother. I've lived with this pain, this guilt all my life. Now I found out that it was runaway psychos who killed my real parents when I was very young and took over our lives. How did you know that? Как се знала това? So, аз не мога се движа между другото, това тотално той си го прави. Как сме знаели това? Today, after all these years, I went astral again. I saw everything that happened to me at that time. Is that where you met her? And what happened next? Там ли я срещна и какво стана след това? Ами тя ми извика и ни казахме... Ай, чао! I conquered her and overcame my fears and realized that when I was a child, I saved myself. Добре, разбрали сме, че като сме били дете, сме се спасили. I don't think so. Не мисля така. Ето го демона. Демона си още. Не мога го приема това да си розва човек. Не мисля. О, не. Значи ние сме мислили през цялото време, че сме се спасили. Но също въобще не е било така. И демона си още е бил около нас. Или някакви такива неща. A new mystery. Нова мистерия. А? Чакай, има си още някакви неща. Добре. Показваме, че трябва да гледам към содата. Или не? Ха-ха-ха-ха. Funny. Wi-Fi. Money. Добре. Ето е тая къщичка, която видяхме в офиса на доктора ни. Добре. Уау, я гледам. Уау, това е ноя, ако направя наистина. Обожавам такива миниатюрни неща и като цяло архитектура. А пак той е телефона на Божа му, нека познае зад мен и това ще изика. Ха! О! Чакай! Това е началото на играта! Ние започнахме и там след тая вратичка. И тук видяхме някой. What? Йо, това е доста свиреп демон. If a nightmare has haunted you once, don't think it has let you go in the end. Ако някакъв, нали, кошмар сте имали и смислите, че вече няма да го имате, няма да ще се върни най-вече. Но той иска да кажа, накато не знам, човек, някакви странни неща. И това беше играта Find Yourself. Ако трябва да я сравнявам с тая предишната, която играхме, която беше с лятото на 58-ма, лято на 58 беше доста по-добре направена и бих казал разказана. Интересна е история, наистина, като цял играта ми хареса. Единствено странно нещо е, че в края на играта нямаше толкова хубави джъмпскерове, отколкото в началото. Все едно в началото си те зариби и да продължиш да я играеш, да си кажеш искам още такива джъмпскерове. Но също никога повече не ги получаваш. Или поне аз не се стреснах толкова много. Ако играта ви е харесал и видеото, искате още подобни видеа, оставете много харесване на това видео, абонирайте се на Харибо. И както ви казах в началото на видеото, в Sunday Habit вече има училищен мърч за новата учебна година. Можете да се вземете от линковете долу в описанието в коментарите. И всеки, който вземе бъндъл с раница до края на септември, участва в раздаването на iPad 2020, така че ако искате раници, тетрадки, несесери, бутилки и всякакви други неща, може да отидете в линковете долу в описанието да се вземете каквото искате. Благодаря ви, че гледахте това видео, до следващото видео и дождане! Но сега идва време за златните хайрбота, които ще бъдат списани тук до мен, така че благодаря на всеки, който е член, който подкрепя профил и скажа още повече видеа. И сега, Find Yourself. Такива игри обикновено са или hit or miss. So, или наистина ти харесва играта, или въобще не ти харесва играта. Тъй, че тая е малко към 90-80% хит. Няма как да я опиша точно. So, хареса ми. Наистина, тъй казано, исках разбърка какво повече се случва. На някои моменти в играта по-точно се обърка какво трябва да направя. Сигурно не беше описано толкова добре, но това може да се изцяло моя грешка. Играта беше забавна и страшна, поне за мене. Благодаря, че гледахте, до следващото видео и дождане!